Да, това е жълто салон ще купиш. Добре. Открити ли? От Белен. Да покажеш по ли си? Да, да ма видим. Ела това. Надолу не. Полето снимай. За това ще активно пасикне много на пръсто, ще го става. Значи бях след вас и за това ще направя. Добре. Вижте как там, вижте ли как сами тръгват? За кое? Тук е паркинг. Паркинг е тук. Къде е паркинг? Очертано ли вие сте в района кръстовище? Че другите са паркирали неправилно, означава, че паркинг. Значи всички са спрели неправилно, така ли? Аз гледам, че са спрели колите. Тук спирам аз, не само тук, не ви знам тук. Да, понеже желаете само... Всички са паркирали неправилно. А вие сте полицай? Не се представихте? Да, вие не се представихте. Двойка на 73-та. Добре, нарушил ли съм нещо? Дайте си там. Нарушил ли съм нещо? Да, паркирали сте върху пешеходна пътека и възможно да пасуваш. А вие в момента как сте? Ние правим проверка. Чакай, аз ще се оправя. Няма значение. Не става въпрос за паркиране, никой не го е закачал господина, ами тогава към вие да се обажат. Господина тук да снимат, няма проблеми, ще се вземат. А вие как бяхте спрели? Вие как бяхте спрели? Ма някой казал ли нещо? Няма значение. Значи вие можете да спирате както искате, ние имаме, така ли? Да, аз съм тази друго служебно. Моля? Начало обратното ти, и ми къде ти къде. Трябва служебно да се видите с някакъв човек там. То на снимките го има. Ти, че там имат граждани по колегата, Да, ако ще им пишете нещо, пишете ми. Добре, ще изчакам. Какъв човек сте вие, без да не мога да разбера как е така, от нищо си правите проблем. Това не мога да разбера. Аз не си правя проблеми, просто стоя и гледам как спирате, вие така спирам аз. Ма ви бе спирали преди много. Няма нищо, аз и друг път съм виждал как спирате. Обаче, щом аз съм спрял неправилно, значи и другите са спрели неправилно. Искам на всички да се пишат както е. Вие не сте човек, който да каже, какво искате. Добре тогава. Като няма никой, какво направим се? Добре. Да си хода аз тогава. Моля? Да си хода аз тогава, щом като няма никой, няма проблеми. Искам гражданска отговорност, технически преглед, всичко. Ма сега, виждате ли как гледайте сега, вижте. Нали, този справа там, моля, всеки си има някаква работа. Вижте преда вие домари, които е лизал, да има магазин. Така, да. Нали така го стоя. И в един момент, ама те водят да пишат ли. Ама, нали виждам... Добре, напишете ми, няма проблеми. Нали, свършиш си работата и няма проблем. Какви проблема не може да? Просто някакви... Напишете ми там каквото има и готово. Какъв е проблема? Ми добре. Няма проблеми. Марико.
Абе нищо бе, качвайте се бе. И те ще ми напишат, аз те изтръгвам и какъв е проблем. Пък те вече съда после ще реши кой е прав и кой не. Нали? И аз така мисля. Аз ви като човек, ви се държите... Как се държи? Не знам как държи. Как се държи? Искам да видя аптечката съм различил, триъгълник, жилетка. Гранската на автомобила и знака за че ще се правят. Ако вижте. Да. Аз много такива рочи много мръза. Така, вие ме спирате, понеже съм нарушил това, нали? Да. И сега почвате всичко да проверят. Така ли? Ами гумите, ако искате проверят колко са напомпани. Не, гумите няма проблем. Гумите са ви си минете, няма сега да ви правя поне за гумите. А сигурен си, че имате право за 1000 неща да ме проверят? Не съм сигурен. Защото аз не съм сигурен. Ами добре. Не се и притеснявам да ме проверите. А, Ма вие не ще притеснявате, че бяхте справили там неправилно. Аз се притеснявам? Да. абе, Добре, проверете там какво си има. какъв човек ти чува се попреш? Добре? Ама да го записваме, ако го направи като там апаратчето е. Да слезе ли да покажа и аптечките? Като обърва за сигнала, слушай. Няма смисъл. Да, изрядна ли е застраховката? Не, нищо не е изрядно. Не е изрядно. Аптечките. Застраховката не е изрядна. Застраховката има, дай че Ма ми питам. прегледа. Да, благодаря. Дайте да ми прегледа това. Кое? Аптечка, за ръстел, триъгълник и жилет. Друго нещо има. За какво страха? Абе, той един е пресушен там. Ама какво е станало? Що съм за пътеката? За тук не става въпрос или за там? За тук. Здраво, то няма да направи да е един и пресушен там. Нещо ме заплаша преди малко и те става на аптечка. Сега, нямате право да ме снимате, аз съм на работа сега. А вие имате ли право да ме заплашвате по този начин? Айде, дай си ме фишката по-бързо, аз те Какво чакам. казахте преди малко? Какво съм ти казал? Че ще ме разцепите. Как ще ме разцепите? Моля, дай си такова. Ама, Какво такова? чакайте малко, в европейска държава сме, дръжте европейски. Моля? В европейска държава Имам ли право да... Вика други колеги, Имам ли... вика други колеги, да човек ще направи проблем. Какъв проблем? Нямам право да Добре. го стисам, така ли? Аз и тя ме снима мене. Знаете ли си от нещо? Кажете нещо за мен, така ли? Добре, какво ли? Че не сте при мен. Нямам ли право да се запозна? Значи, вика, при проверка нямате право да снима. Просто не може да Ама снимате, няма имате право да проблем. ме заплашвате, така ли? Какво съм заплашал? О, жаба срещу мен. Да. Не знам името. Да. Гледайте. Бъдем добре. Ти що ли няма? Да. И аптечка, ако ще. Той вътре сега се малко тръгна. Искам да влезем Чакай, стой вътре, бе. колегата. Абе, стой вътре, бе. Отсреща какво правят? Същото Няма нещо. проблемите с обществото. Не, няма да се вземе с регистрация, да. Да, ама Преди малко на всекъде. не, аз колата трябваше да снимам как е спрял по същия начин. Не бе, спрете, бе. Ето Снимайте колите, искам буса, който е спрял в момента на пешеходната пътека. Проблема е точно, че всеки път, като не види някой, като защото полицайите на прескаризация. Ти мисля, че не право да какво? Ама, айде да правим работата както трябва да бъде към всички, а не към някой. Ами, нали? Ами, нали? Ама не е така, ама не е така. Буса, искам само... Снимай, върка. Мръдни, върка. Буса снимам, който до сега Той чаква, разбирате ли? Той изчаква. Ама и то с колата, и то с Изчаква колата. тях. Не, снимай хубаво, както изчаква, пък аз не съм изчаква. Аз виждам. Да ми напишат Африка. Той е един проблем, че ми е... Знам, тук е... А между другото, ако ще пишете акт, имам работа. Може да се това. Трябваше да стигна без документи, полицията и ще пусне жалба след това. Ако ще пусне Има А вие не можете да се Ние сме живели в друг затвор. Но просто аз нямам, нито съм виждал, нито още на канвата. Просто аз и да...
Ако имате някакви кой път рука? Имам такова нещо. Ето както вие като имаме документи има ли да редно? Бяха нещо казано? Аз оформям? Не. Значи, тук е една виж сума член президент квартира в Книга го право и това няма отворим с това и аз искам да разберам с нея. Това да реши? Не, тя няма като си. Искам да разбера с нея, докато съм бил вътре да говоря с нея. Тук колегата каза, че бил снимал тук лата, снимал другите работи, а депутат дали той каза да, като че както и вика в мен си къпка поведал да нещо, ще снимали всички коли. Тук прави запис на нашия разговор, на всичко. Лична работа, колега, квартира е неправилно в зона на Красовича, да е на партика, към 21 начин, колега да се точно да видите. Искам да видите само как спира и човека на пешеходната Вашият колега каза, че всички тези, които са спрели неправилно, обаче само на мен ще ми пише. Нямам нищо против, аз казах, че няма значение. Не могат да стоят вътре, не могат да спират на пешеходната пътека и да ми поставят всички от плевенски окна. Аз не съм аудитиран много добре. Имали сме кола и Великотърновска, минавали сме тук, защото сме от този край.